Така че цигари не пуша, лепило не съм използвал дори за технически цели от доста време, камо ли да го консумирам по някакъв начин. В отговор на това, че не съм лепилар или пушар, IT инженер съм, завършил съм технически университет в вече далечната 2002 година. Занимавам се строителство и от далечната 2007 година съм служител на Българската академия на науките, системен администратор в БАН. Така че... Дай Боже, такива лепилари много значи. Да. Добър вечер на всички. Това е пилотният епизод на моя подкаст, който се казва FAFO, а именно съкратено от английски Fuck Around and Find Out, или трябва да знае, че всички действия си имат последствия. Това е. Първият ми гост, пилотния епизод на подкаста, ще бъде един човек, който е част от най-голямата фракция на футболен отбор в България. Ще оставя на него той да се представи след малко, но в предварителен разговор с него видях го, че 100% от сърцето му е синьо. Така че сега ще оставя госта ми да се представи и после ние ще се продължим с разговор, разбира се. Здравейте, левскари! Така обичайно се обръщам към аудиторията на нашия YouTube канал в нашето студио. Сега съм в друго студио, в друг канал, който днес стартира. Тук няма да си говорим основно за Левски, темите са други, водещия е друг. Не както обичайните в нашия канал, вече вероятно са ви поумръзнали. Надявам се, че това, което ще успеем да направим тази вечер, ще ви бъде интересно. Сега представянето, което Жоро ми направи, че съм част от София Запад, и е верно, и не е верно. Част съм от стария София Запад от едно време. Влезах в редиците на най-голямата и най-влиятелната фракция на привържениците на Левски, или по-конкретно клуба на привържениците на Левски, София Запад, нали, това му е пълното име. Това е една организация, фенска, както сега е модерно да се казва. Аз не обичам думата фен, затова така подчертавам върху нея. Аз предпочитам привърженик или запалянко, едно време старите думи, но както и да е, това не е толкова важно. По-важното е, че организацията е една от първите, официално учредена, вписана в съда. Учредители са, мисля, че са 8 човека. По-голямата част от тях са близки мои приятели до ден днешен, слава Богу, нали, мога да се похваля с това, че поддържаме така много добри отношения, но аз самия отдавна не съм част от агитката и от самата фракция, от живота й. Може би най-очевидната причина е, защото вече съм на такава възраст, която, нали, не позволява да съм сред активен. Да, най-младите, най-енергичните и най-запалените левскари. В самата агитка имам предвид, но от гледна точка на левскарството, на Левски и левскарството, живота ми поне 20 години вече, мога да кажа със сигурност, е много, много дълбоко свързан с това. И аз се изявявам, нали, в малко по-различна роля. Освен членството ми в София Запад, което никога не съм криел и никога не съм се опитвал, нали, да го оставям назад или да го, да го неглижирам, но мисля си, че съм по-полезен бил, както и в момента съм, в едни други различни от агиткаджийските занимания. Членувам и в управителния съвет на Националния клуб на привържениците. А от 2014 година съм учредител и мисля, че 5 години бях в управителния съвет. В смисъл 5 мандата там в тази организация. Всяка година се сменя управителния съвет с избори. Това беше, може би, първата, да не кажа
със сигурност първата демократична, абсолютно демократична, отворена за всеки един левскар организация на привържениците. На Левски, както и на другите клубове. Сега ние може да звучи малко претенциозно, че сме винаги първи, винаги най-много, винаги най-добрите, но такава е историята ни. Такава тя е повече от един век. И всъщност това е идеологията, която изповядваме. Да сме на върха, но не на всяка цена. Нали? Това ще стане, надявам се, като тема в по-нататък в разговората. Да се върна на това, че 2014 учредихме така наречения Тръст Синя България. Това е организация различна от фен-клубовете. Нали, в предварителния разговор ме питаше кое от кое е част, нали, кое в кое се влива или е някаква съставна единица. Значи, наобщо казано, има два варианта на организации и съответно техната дейност. Фен-клубовете, така наречените фен-клубове или фракциите, са част от организациите на привържениците, които са посветени главно на подкрепата на отбора на стадионите, къде, нали, домакински мачове и гостувания, разбира се, и самото преживяване, самия начин на подкрепа от трибуните. Там вече влизат хореографии, влизат всякакви там шоу-програми, както е, да, сега напоследък и дронове се ползват, светят, мигат, там всякакви неща, пиротехниките са вече малко по-отживели, въпреки че ги ползват все още като сега гледам, че правят такива фойерверки и много се ползват регламентирани вече. Нали? Едно време беше малко по-различно, не беше регламентирано с самоделни пиротехнически средства, които във времето, нали, за щастие поотшумяха. Казвам за щастие, защото водеха до сериозни проблеми, нали, чисто като опасност за живота и здравето на самите хора, но пък от друга страна пък голяма емоция създаваха и те, сега няма да си кривя душата. Тръста, и Сдружение Левски на левскарите, за което също ще кажа няколко думи, са различен тип организации. Те не са свързани толкова с така нареченото агиткаджийство, или поне аз така го наричам. Нали, те не са организации, които обединяват хората от, да кажем, от сектор Б или от самата агитка или от някакви фен-клубове по страната. Това е вече организация, която е или организации, така наречените тръстове. Първият такъв, какъвто учредихме 2014, Синя България. Там нещата са по-идеологически поставени. Като цяло, идеята на тръста е, че клуба трябва да бъде притежаван от своите привърженици, някаква част от неговата собственост или цялата, и съответно чрез финансови средства да се участва в самия живот на клуба, издръжката му, развитието му. И най-важното нещо е, затова казвам, това са демократични организации, за разлика от фен-клубовете, за разлика от София Запад, с което започнахме. Нали? Това са си организации от лидерски тип. Там лидерството се печели, нали, по един специфичен начин. Трябва да се докажеш, трябва да си... Ще стигнем до лидерство. Да, с тези неща. Докато в демократичните организации там има общо събрание, един човек, един глас, и гласа на всеки един тежи колкото гласа на всеки друг от организацията. Нали, един човек, един глас. Там се избира на абсолютно демократичен принцип управителен съвет, избира се и председател на управителния съвет, там и други съвети, има контролен, надзорен и така нататък. Това са вече формалности, които не са важни, но важното е, че организациите преследват тези цели, свързани с това управлението на клуба, тези, които ще стоят начело на клуба от бизнес гледна точка, които ще управляват клуба като търговско дружество, защото в България, това също е една такава тема, която не знам тук дали да засягам, но в България клубовете бяха по насилствен начин превърнати в акционерни дружества. Нали, преди 90-та година или 91-та, ако не се лъжа, те бяха по наследство от предишния от соца, нали, от социалистическия режим.
бяха държавни физкултурни дружества. Те бяха не бяха нестопански, да, не бяха търговци, но единствено футболните клубове, не случайно, по един не особено, не знам как да го наричам, да не го наричам престъпен начин, но некоректен начин, бяха превърнати в акционерни дружества и фактически този огромен ресурс, нали, финансов ресурс и за влияние и въобще за всичко, беше даден в ръцете на определени хора. И тия определени хора получиха доста голяма част от баницата, която тогава се раздаваше, и до ден днешен я държат и не я пускат. Не случайно. А всъщност вие феновете искате, ако може те да пуснат малко от баницата. Значи идеологията, която преследваме и най-вече чрез Сдружение Левски на левскарите, е да върнем Левски в формата и в начина, по който е бил учреден. Това, което са ни завещали учредителите. Да го върнем там, откъдето е започнал. Той е започнал в едно време, в което едни млади момчета, ученици, но вече мъже, защото това са хора, които след това са участвали във войните за национално обединение. Те още 1911 година са се събрали и са решили да играят, да ритат топка. Защото тогава са се зараждали въобще дейности в България, нали, донесени от чужденци, нали, от швейцарец, там известно е за Луи Айер и така нататък. Неговия принос въобще за спорта в България, да има спорт, защото преди това просто спорт не е съществувал по време на Османската империя и там след освобождението, нали, до не знам. Имало борби, само да борби, народните борби. Да, те си ги има и сега, между другото. И сега ги има, там традиции са спазни все още. Да. Но спорт, такъв колективен спорт, да се рита топка, да се... Не, може би няма, най-вероятно не е имало такава практика. Това идва от Европа, разбира се. И тогава едни млади момчета от втора мъжка гимназия на така наречената местност, тук близко до НДК, нали, сега няма да разказвам историята на Левски, но те се събират и решават да направят свой клуб и да практикуват тогава този нов тук за нашите земи спорт, футбол. И може би орисията, нали, този клуб и до ден днешен да ври и кипи, да е част от всичко това, за което сега може би ще си говорим. И избират името на човека, който е символ на свободата за България. Апостола на свободата Васил Левски. То това не е името му, защото между другото и това се спекулира, нали? Как може да има футболен клуб с името на човек? Това не е име, това е прозвище. Нали? Човека се казва Васил Иванов Кунчев, а това прозвище му е дадено заради заслуги, нали? Които очевидно е имал в неговата си дейност. И съответно клуба е взел това име. Нали? Има и други много примери, сега няма да ги изброявам, на такива клубове, които носят имена на герои, нали? И в чужбина, и в България има, разбира се. Но какво исках да кажа? Исках да кажа, че клуба до 1944 година се притежава, развива, управлява и въобще целият му живот е свързан и собствеността му с неговите привърженици. Той е бил сдружение на привържениците. Там, разбира се, всеки по различен начин, с различен принос, но Левски е бил на демократичен принцип. Не е бил търговско дружество, не е бил фирма на някого. Не е нещо, което някой да го притежава. Това е клуб. Между другото, и това съм го коментирал в други там пред медии участия. Не можеш да наричаш фирма клуб. Клуба няма собственост. Няма собственик. Както и религията. Религията е изповядваща. Религията е на тези, които вярват в нея. Не може да бъде собственост на нещо. То за нас, нали, затова казваме, Левски е религия. Ама как някой ще ни притежава религията? В книгата на акционерите мажоритар. И може да е прехвърля на този, на онзи, когато си му скимне или когато там нещо му се случва. Митко, чаята прекъсна малко, че аз за първи път виждам човек толкова много да гори за футболен отбор, наистина, което изключително много уважавам, между другото. Как прие Левски точно ти? Можеш ли да разкажеш малко за себе си в началото? Как прие Левски? Какво е Левски? За мен може би как го прие в себе си? Този как прие клиширания и журналистическия въпрос.
какво е Левски за теб. Не, идеята ми е на въпроса, нали, как ти прие Левски, смисъл, как откри Левски? Това, нали... И кога? Това е трудно, нали, да дам някакъв много ясен и конкретен отговор, защото се случи в един такъв период от живота ми, да кажем, в детската градина, и там, нали, няма как да си много осъзнат и въобще да знаеш и да разбираш каквото и да било, кой знае колко. Да, аз го открих, ние се още в детската градина буквално се определихме кой е от Левски, кой е от ЦСК, нали? Това говорихме с тебе в София, това е задължително. Или поне по мое време беше така. Да, сега не е, защото не те е децата имат други. Но тогава беше, за нас беше задължително. Баща ми е левскар, запален е бил на времето, но баща ми никога не ме е водил на матч. Нали? Нито мене, нито брат ми. Баща ми е от така наречените гундивисти, и след като Гунди загива, той спира да ходи на мачове. А преди това е ходил много често, ще е бил много запален, но Гунди загива преди да се рода и съответно баща ми още преди да се рода, нали, аз съм 76-та година роден, още тогава спира да ходи на мачове, така че баща ми не ме е завел на заръчичка на стадиона, не ми е казал: ти си от Левски, ето тук гледай, това е нашия отбор. Не е имало такова нещо, нали, като така по-детски някакси, може би съм знаел, че е от Левски, но определихме се в детската градина. Така и аз затова сега в момента, нали, слушам непрекъснато, всеки казва Левски е любов, пише се Левски, чете се любов, любов, нали, всичко е свързано с любов. За мен Левски не е точно любов. За мен Левски по-скоро е битка. Битка за надмощие, битка за територии, битка за ценности, битка за идеи, за каузи вече в по-късен период. Естествено, детската градина си беше битка за надмощие и после в училище, нали, в класните стаи, в коридорите. Но с времето, нали, се превърна в битка за свобода и за истина. Тази битка, за съжаление, далеч не е спечелена. Сега не искам да кажем, че сме я загубили, защото ние няма да се откажем и ще я водим докато сме живи. Но е много тежка и неравна битка. Така че за мен Левски не е любов преди всичко. Даже то много еротично ми звучи, нали, любов. Еротично се звучи, да, еротично се звучи. Нали, аз не съм толкова по любовта, аз съм по битките. Въпреки че не съм спортист, нали, не съм човек, който практикува бойни спортове. Не, че това е похвално, но просто така се е случило. Да, като деца, между другото, започна карате да се тренира доста, аз не стигнах до това. Волейбол тренирах на то Герена. беше забранено малко, между другото. Не за всички беше. Не е запис. Хората, които гледат TikTok, гледат в реално време. Да, след 90-те... Те не ме чуват. Кажи хората, че това не е запис в TikTok. Не е запис. Това кой казва, че е запис? Така пишете всички. Как ще е запис, нинджи? Коло. Дай днешен вестник или нещо да покажем. Да покажем телефона. Колко часа в момента е? 9:30. Да, точно 9:30. И да, довърши за така битките. Да. Това е за мен, Левски е борба. Която продължава. И която продължава, да. Любов, това е, нали... Добре, ако следваме това, че Левски е борба, която продължава, според теб има ли край? Или винаги ще трябва да има, за да постоянно... Честно казано, както свободата не е даденост и не е нещо, което можеш да получиш и то да ти е гарантирано. Свободата трябва да я отстояваш, трябва да я браниш. Ако я спечелиш, трябва да продължиш да я браниш. Докато я нямаш, трябва да се бориш за нея. Това е. Нали, както са казвали нашите герои, нали? Роба се бори за свобода, свободния за съвършенство. Така че битката е безкрайна. И това е борба. И, нали, ти си борец и мисля, че разбираш за какво става дума. Това е за мен Левски. Левски за мен в момента е откраднат, завладяне от нечисти сили, от външни за Левски и за левскарството интереси и въобще сфери на влияние и така нататък.
И ние се опитваме през целият доста вече дълъг процес да противодействаме на това. Доколко успешно, доколко не, това вече е друга тема, но за сега поне не сме се отказали и вярвам, че няма да се откажем, въпреки че нали, аз с това започнах, че в един момент нали, на една възраст човек не може да продължи да използва едни и същи методи, нали, това дето си говорихме по-рано. Нали, Да, определено трябва да предадете щафетата на по-младите и ето тук е нали, вече, нали, където нали, ти казах същността на по-младите. Тъй като ти, нали, като си почнал като фен, нали, то такъв заклет фен, доколкото виждам, аз не случайно явно има сина светлина за тебе. Сега не случайно има, виждам та в синьо. Мисълта ме, мислиш ли, че фенът като фен на Левски или на който и да отбор по това време, като ценностна система и като изповядване на някакви ценности, когато ти си почнал и сега се припокриват, мислиш ли, че имат изобщо допирни точки някакви? Надявам се, че има някакви допирни точки, ама все по-избледняват. Избледняват, поизтриват се тия. Изтриват се и става все по-различно. Аз сега не искам да звуча тук като някакво сърдито старче и да казвам колко са зле младите. Нали? Това са си стандартните такива битки на поколенията. Нали? Има ги, да. И определения. Нали? Те и за нас така са говорили старите на времето, но... Не, и ние така говорихме за старите. И ние така говорихме. Сега обаче наистина ценностната система въобще като цяло нали, в Европа, може би, аз не знам за другите там континенти, ти може би си най-вероятно навсякъде е така. По-наясно. Аз съм ходил само до Азия, съм слизал до Измир, сега тук го казвам малко хейтерите да се активират. Те знаят защо. Но извън Европа, практически много малки изключения в Азия, ама както казах тук в Турция. Мала Азия. Нали, Мала Азия всъщност, то си е. Даже той Измир е и такъв стар град, бил е гръцки в голяма част от историята си, така че не съм ходил в други континенти, но това, което виждам в Европа, такива са тенденциите. Това са някакви, може би, клишета ще звучат, ама консуматорското общество и въобще този начин на живот да взимаш всичко на минутата и веднага да го изяждаш и да го изживяваш, си е доста сериозно е наложено. И така и това променя целия живот. Променя живота и на по-старите, като нас, нали? Защото ние живеем в тази среда. Аз сега може би ще се обидат някои мои и познати, и приятели, или най-вече непознати. Аз левскарите ги наричам парти фенове. Нали, те не са привърженици на любимия отбор толкова, колкото са хора, които ходят на забавление. Да скачат, да се снимат, нали, това е да се селфите, да има в TikTok, да има в Instagram. И оттам насетне какво се случва с клуба им, по какъв начин той се използва, по какъв начин той се фалира, по какъв начин след това ние го спасяваме, пак ние феновете, нали, многократно, а при нас остават непрекъснато задължения. Той сега в момента има една такава сага, не знам дали си запознат. Не, в интересна един бивш вече собственик и благодетел на Левските, нали, всички са благодетели, си иска вземанията, които има, които са записани чисто счетоводно, в рамките на над 5 милиона евро. Нали, той предяви такъв иск спрямо клуба преди, не знам, няколко дни вече станаха. Не знам, това не е толкова важно. Важното е, че така наречените собственици ти идват и си отиват, правят това, което на тях им изнася и което смятат за редно и оставят едни задължения, които ние плащаме. Вие сте тези, които ги посрещате и ги изпращате общо взето. Да, това е нещо, което аз повтарям. Да. Ние сме тези, които посрещат и изпращат на Герена. Нали, много собственици сме посрещнали и много собственици изпращаме. И задълженията и сметките неплатените остават за нас. Нали? Това е най-общо казано.
Във вас остава контрата накрая, така ли? Вие трябва да опирате пешкира на всичко. Това е ясно. Така Добре, виждаш ли някакво спасение от цялата тая? Защото това е малко като спирала така. Ами, да виждам и да го посоча не мога, но ми се иска или упорито продължавам да вярвам, че спасение има, че хората ще озреят, младите ще разберат, ще се научат. Аз, доколкото разбирам, ти се опитваш да правиш това, нали? Да ги учиш, да им покажеш верния път. Верния, нали, в някакви части, защото и аз имам доста, нали, трески задявания, но да, в смисъл, смятам, че, както ти казах, не вървим в правилната посока. Смятам, че ако нас сега, как ти казах, изчезнем с магическа пръчка, нашите майки, сестри, дъщери не биха били в безопасност, ако ги оставим на днешната младеж, на младите. Дадах ти пример от Деве, нали, ние изкоментирахме преди това и за казармата, и за всички ценности, които може би соца даде. Не знам. Защо соца? Тя казармата, откакто има човечество. Да, така, ама дарема сега, нали, няма. И става просто, че ти реално повечето ценности, нали, ние двамата, те са ни изградени в соца. Така е, да. Повечето са, нали, уважението към по-възрастния. Вярно е. Това е изградено в соца. Да. В по-демократичните строеве това го няма. Това въобще не, нали, пропагандирам да се върне социализма или някакъв вид комунизъм или така нататък, но си е тенденция, която може да се види. В смисъл, определено може да го видиш липсата на уважение към по-възрастния. В съвременната младеж и в демократичните държави, където, нали, всеки може да прави каквото си иска, никой не може да ти държи сметка и така. Ами, това е вече изкривяване на идеята за демокрация и, нали, това прекален либерализъм и въобще всичко това, което наблюдаваме по света. Това са такива, може би, циклични процеси и когато, нали, нещата започнат чашата да прелива, ще настъпи обратното. Нали? Не, то неминуемо, нали, силните диктатура. мъже водят до добри времена и така, добрите до слаби мъже, слаби до лоши времена, лошите до силни мъже. Абсолютно верно е това. Ама аз и това, защото пак ти казвам, става една като спирала, така, дето не свършва никога. И на практика младите имам чувство, че наистина нямат правилния пример за подражание в момента. Така го чувствам. Ние, нали, го изговорихме преди малко. Тебе ти казах за примерите в момента, които са по мрежите, по телевизиите, по филмите. Смятам, че не са най-правилните. Да, говорихме за изкуството. Нали, изкуството, откакто го има, е някаква форма, нали, на изразно средство, за да се показват някакви образи и някакви идеи, някакви послания, които са извън реалния живот. И там актьори се превъплащават, показват някакви герои. Много често отрицателни герои стават така привлекателни. Положителни такива. Да, или, нали, децата или момчетата най-вече, така по-бойните, искат да им подражават. Нали? И не само, разбира се. Ние си говорихме и за Скарфейс на Ал Пачино и за Кръстника, и за тези неща. И до ден днешен, нали, много хора съзнателно и несъзнателно подражават или се опитват или по някакъв начин харесват подобно поведение, но винаги е било ясно, че това е изкуство, че това е кино. Когато не го разберат, ето точно тук е, нали, името и на подкаста, че действията си имат някакви последствия. Действията, определено всичко, което направиш, то ще има някакви последствия. Ами аз затова ти казах, нали, че актьорите в филмовото изкуство, те са актьори. Обаче актьорите в реалитите, които в момента, нали, ни заливат, той ти си участвал в реалити, даже си го изпечелил. Нали? Тези актьори, ти ги познаваш и ти знаеш, че те са актьори. Само, че децата не знаят, че са такива. Тук може би, ето виж, тук ролята може би на подкасти, като това е на родители също така да обяснят, защото това трябва да бъде обяснено. Това наистина трябва да бъде обяснено. На държавата силно казвам, защото държавата използва едни малко по-различни методи да обяснява, че не е точно така, не са точно така нещата, но хора като мен кощеш, макар че не искам аз да се нагървам с тази роля, но определено семейства тук трябва да имат някаква тежест и да обясняват на децата, че това е роля.
Живота не е това. В никакъв случай живота не е това. Трябва да имаш някакви ценности, трябва да си ги спазваш, нали, да си твърдо стъпал върху тях. Знаеш, какво се сещам? Децата, като са бебета, още, те най-лесно се учат, като се опарят. Нали? То затова то е образно казано да се опариш. Ами да, ама то си е реално. Детето, ако пипне примерно на горещен котлон или свеж там, или огън, като докосне, то се опарва и то знае вече, че ако пипа там, ще има проблем. Ще реве, ще пищи и няма да го прави повече. Обаче в съвременния свят, чрез тези социални мрежи, чрез тази възможност всеки да изразява мнение, ние в момента даже, ето ти вече имаш подкаст, седнали сме, нали, не е нужда да си част от телевизия, от медия някаква. Всеки има възможност да изразява мнение, което само по себе си е супер, много готино, много правилно, обаче е и много опасно, защото зад клавиатурата застават, и зад екраните, защото те се и снимат, нали, те герои, застават едни хора, които меко казано са вредни. И ти говориш за така наречените тролове, хора, които не осъзнават или поне няма кой да им покаже, че думите имат тежест. И когато напишеш нещо, е изключително лесно да пишеш каквото и да е, знаейки, че не носиш отговорност за него. Да. Изключително лесно е. Това може да го направи всеки. И изключително вредно е. Да, и да имаш такава свобода. Изключително вредно е, да. И тук съм напълно съгласен, макар че, нали, моя канал в TikTok е пълен с такива тролове, но ние там повече се забавляваме, отколкото да вредим. Но има една друга група, които наистина вредят и съзнателно вредят на хора, изобщо, пак казвам, не осъзнават, че думите написани дори такива, не задължително са казани, те имат някаква тежест. И тук пак, ето виж, пак ще се върнем леко за соца, макар че усетих, че, нали, така леко не е твоята тема, но ти знаеш, че по това време, за което, нали, за соца, тези думи имаха тежест. И ако кажеш нещо на по-голям, което да не можеш да понесеш тежестта, ще понесеш шамар със сигурност. Ама това и преди соца беше, добре, нали, и по-назад. Сега го няма. Назад в историята човешката и българската, нали, ти на улицата не можеш да си позволяваш да обиждаш, да агресираш. Ти даже не можеш да погледнеш по-възрастен и по-голям от тебе, нали? Или човек с по-голям авторитет. Нали? Има едно страхопочитание, има една естествена такава нали, форма на отношение. А сега липсва. Само малките знаят, те в училищата те нападат учителки, нали, очакват родителите им да дойдат да се саморазправят с учителките. Да, това нямаше как да стане. Включително и с лекари се случва и това. Сега, друга тема е, че нали, и учителките, и лекарите, нали, някои от тях са на такова ниво, че предизвикват агресия. Но по наше време, и смея да твърда и преди наше време, със сигурност преди соца, такива неща не е било възможно изобщо да се помислят, нали, да агресираш, да нападаш учител. Ама ето тук, виж, пак излиза така, че сено няма приемственост, разбираш? В смисъл, дори при децата, при учителките в казармата, в училище, казах вече, той има приемственост. Едни ти изповядват едни ценности, предават ги на новобранците се качват, стават стари, предават ги на новобранците и така. Ценностите се седат. Също е в училище, както ти каза. Учителките старите най-вероятно е трябвало да предадат тия ценности на по-младите учителки. Не може да оставаш родител да идва да ти определя ти какво да правиш и какво. Като не ти харесва, взимаш си детето и това е. Не можеш да се месиш в работа на учител. Това е, понеже ти вметна учителки и училище, леко се отклоних, но и може би ето пак, дори в вашия клуб, качи ли липсва тая приемственост в фенската база? Изобщо приемствеността някъде се е скъсала връзката. Някъде се е скъсала. Дойде едно ново поколение, което не се интересува от нищо друго, освен да се забавлява. Те даже са такива крайни в изискванията си някой да им подсигурява това забавление и ако не го прави, те са крайно недоволни и не стъпват на матч или въобще ги няма, защото имаше време, в което бяхме по 300 човека на матчовете. Сега те се избиват за билети в момента, защото е забавно, защото е шоу, защото сме шампиони даже тая година, в 17 години, нали, чакаме тази титла, 17 години.
И сега вече много е популярно, всички сме от Левски. Нали? Вече това е страшно Ти популярно. познаваш ли се с някой от феновете? От младите фенове? Ами, смисъл, знаеш ли ги повече? преди да уточниш младите, ще я ти кажа как да не се познавам. Аз Не, с познавам младите сигурно фенове. хиляди хора. Да, ясно. Да познаваш ги младите. Буквално хиляди хора. Но млади, честно казано, Не, идеята като ми се е замисля, да се попитам един въпрос. първо какво е млад, нали? От новите, добре, от новите фенове или от тези, които са То нови също не е коректно да се каже. Добре. Мисълта ми е, виж, аз съм вече на 50 години. За мен е млад е и на 20 години, даже и на 30. Пак е млад. Да. Но деца фактически 15-16 годишни не познавам. Не, аз друго исках да те питам. Мислиш ли, че понеже виждам, пак ти казвам, аз виждам, че гориш в това нещо, ако ти и твоите, нали, връстници са пенсионирате, така да се каже, в опита да спасите клуба си, мислиш ли, че има тая приемственост и Не. Да, Не, разбравим не въпроса. мисля. Смяташ ли, че си го оставил оставате клуба в сигурни ръце? Не. Смятам, че... Значи не трябва да се оттегляте или ето виж решението, поне точно вие сте връзката с... Вие трябва да я дадете тая приемственост. За съжаление, така мисля и съм твърдо убеден в това. В смисъл, не е нещо да се колебая. Нали, мисля, че няма кой да застъпи и да поеме нещата на този етап. Това е И тук искам да уточня, говорим за идеята Левски, нали? Говорим за това. Аз за това ти казвам. Левски, истината и свободата. Битката за тези ценности е от изключително значение. Много малко хора си дават сметка. Повечето казват, нали, станахме шампиони, супер, какво повече да искаме. Нали? Ама, първо, как сме станали шампиони? В какво първенство сме станали шампиони? Ще станем ли шампиони до година? Нали? Ще се развием ли? Ще направим ли нещо? Това няма никакво значение. Важното е, че сега сме станали шампиони. Важното е, че сега сме изгледали най-интересния, най-вълнуващия филм. Напълнили сме залата, кинозалата, нали, арената. И до там, и след това си тръгваме. И това е разликата, между другото, нали, започнах още в началото с думата фен. Това е разликата между фена и привърженика. И запалянкото, ако щеш. Фена може, нали, фен има, Мадона има фенове, Металика има фенове, Ал Пачино има фенове. Те просто гледат продукцията, която е създал дадения творец, техния идол, и ако им харесва, се радват и я консумират, потребяват, плащат. Ако не им харесва, Металика ще слушат Iron Maiden, примерно казвам. Това е фен. Аз съм фен на рок музиката. Да кажем, аз слушам Slayer. Slayer бяха тук в България преди доста години, казаха, че повече няма да концертират. Аз даже не знам дали не са правили някакви други концерти. И до там. И аз, Slayer по никакъв начин не е мой. Аз харесвам техната музика и то от преди 100 години, нали, там от 94-та година албумите назад и това е. И до там. Още са съвременната музика, път вече да не говориме, особено па за чалгата, нали. Това са някакви такива еднодневки, всички са фенове. Да, и това е. И ти си фен. Тебе ти харесва това, консумираш го. Не ти харесва, не го консумираш. Привърженика или левскаря, даже няма да говоря за привърженик, говоря за левскарите. Левскарите имат отбор. Това е техния отбор. Тяхната религия. Ти не можеш да си зарежеш религията, респективно отбора, и да станеш на друга религия. Може, има такива хора, ама тия хора, нали, ето, за ценности говорим. Няма разбрахте, да. Така че ние или аз, поне със сигурност за себе си знам, че не съм фен. Аз не харесвам футбола. Даже толкова като игра не съм такъв любител на играта. Нали, просто защото ритат топка. Аз отново ти казвам, за мен Левски е битка. Левски е начин да си заедно с една голяма социална група и да изживяваш радостите и тъгите, нали, и мъките на твоя си отбор. И в последните, ето казах ти, 17 години ние изживяваме мъки. Ама не да седиме и да плачеме някъде и да ридаеме колко сме зле. Ние още от 2014 година започнахме активно да работим, а и преди това, но аз говоря за себе си главно,
защото нали, не мога да говоря от името на други хора. Но от своя име, аз от 2014 година се вкарах изцяло в едни процеси, благодарение на което спасихме 100 годишния юбилей на клуба, защото за нас по това време, пък и надявам се и за бъдеще, това беше важна дата, важно събитие да се отбележи вековния Левски. И тогавашния собственик, мажоритарен, буквално каза на едно наше събрание, че аз за вашия юбилей няма да дам една стотинка. И не ме занимавайте с това. И тогава аз нали, прозрях, че всъщност, ако ние наистина вярваме, че клуба е наш, нали, как се биеме в гърдите и ние сме от Левски, клуба е наш, ние трябва да си направим рождения ден. Защото рождения ден си го правиш ти. Или ако имаш нали, на детето си, го правиш на твоето дете, нали, не го прави някой собственик. Нали, твой собственик или собственик на детето ти. Така че тогава се мобилизирахме и тогава за първи път нали, видях, че освен да получаваш от Левски като емоция, като радост, защото аз преди това изживях наистина. Тя сега жена ми не знам дали го гледа в TikTok това предаване, тя да подскача като го чуе, но аз изживях най-щастливите си моменти, най-щастливите си изживявания по време на така наречената синя приказката и това го опорочиха това име, ама да не влизам сега там. Нали, направих една тролска група с това име. Синята приказка, нали. Това беше Левски в Европа, Левски европейски, това бяха мачовете тогава беше купата на УЕФА и след това груповата фаза в Шампионска лига. Първи отбор в България влязал в тая групова фаза. И ние обикаляхме, аз затова не знам дали ще ме разбереш, но ние обикаляхме Европа, въпреки че не сме били, ние бяхме, сега трябва да си го кажем честно, ние бяхме аутсайдер нали, в груповата фаза, разбира се. Но ние ходихме в Европа с изправени глави като завоеватели, като нашественици, чужда армия, която нали, отива и превзема градове. Така се чувствахме. Поне аз така се чувствах. И хората около мене. Това беше велико. Това не може да ти го даде никой. Това чувство. И аз това съм го изживял в тия години. 2005-2007. И след това то започнаха кризите там, още преди това, още 2009. Но 2014 вече клуба беше развалина, отбор тотал щета, както се казва. И се наложи ние да си спасим празника, юбилея. И тогава започнах нали, да участвам много дейно в това нещо. Цялата организация ми мина пред очите, през ръцете, всички пари, които събрахме. Ние за 2 месеца успяхме да събереме близо 1 милион, за да създадем цялата тази организация, да я финансираме този празник и там всичките фойерверки, дето и до ден днешен нали, се снимат и си ги слагат там по Фейсбук или не знам и аз къде още. Но както и да е, това беше и оттам започнахме активно. След това, както ти казах, учредихме всъщност паралелно с това, преди юбилея още учредихме Тръст Синя България. Това беше организацията, която за първи път заяви, че ние сме собствени. Това е нашия отбор. Ние трябва да притежаваме пакети от акциите, защото те, както казах, 90-те години го превърнаха в акционерно дружество. И трябва да имаме влияние и формално, и официално в цялата тая работа, в целият този живот на клуба. И след това се смениха там една поредица от назначени и спуснати собственици, които натрупаха дългове и накрая се стигна до там, че отбора остана и без собствени, защото той избяга в чужбина, и без пари, и без възможности. И тогава за пореден път се мобилизирахме, събрахме 6 милиона. 6 милиона лева. Така от волни пожертвования и от дарения, от всякакви такива форми на безвъзмездно участие. 6 милиона лева. И това продължи. След това 22 година стартирахме една кампания Левски е вечен, която се събраха общо, нали, кумулативно
Там вече имаше и търговски елемент, нали, с продажби на стоки, на билети, нали, не беше чисто дарение, но резултат от тази кампания вече беше 10 милиона лева. Нали, която пак беше инициирана и организирана от организираните привърженици на Левски, разбира се, съвместно и с клуба. Тогава спонсора, нали, на който непрекъснато се налага да благодарим, не участва в кампанията. Реши, че въпреки, че тя кампанията се наложи именно заради това, защото спонсора не беше не знам дали не беше в състояние, но нямаше желание да поеме този ангажимент. И се наложи отново ние да го поемаме. Така че това е един много дълъг такъв процес и период, но отново казвам, то е много просто. Сега тук изреждам някакви събития. Най-важното, което трябва да се случи с Левски, е да се поправи тази историческа несправедливост, която се случи есента на 1944 година, благодарение на преврата в България и една окупационна армия, която дойде на нашата територия. Тогава всичкото имущество на всички българи беше отнето насилствено. И тогава Левски беше отнет насилствено от своите привърженици, от тези, които са го създали и са го развили до този момент. След което започна един период на така наречения социализъм, в който Левски не беше на привържениците. Той беше държавен, нали, държавно физкултурно дружество. Той е на цялата държава, нали, по тяхната идеология. Но не беше на тези, които наистина заслужават и на който си е. Той си е техен на тези левскари, които част от тях са си загубили и живота буквално в репресиите по отнемането. И не само, разбира се, много други хора са били интернирани, заточавани и така нататък. За това, че са левскари, имам предвид. И дойде момента, в който този режим се саморазпадна, нали? Защото никой не го е бутал режима. Той просто... Дойде му време. Дойде му времето. Да. И след като се разпадна този режим, Левски не се върна на тези, които го... Защото реституция има. В България върнаха се земи, върнаха се имоти, не знам сега за фабрики, за такива неща, но има някаква реституция. Левски не е реституиран. Левски беше даден на едно лице. Да го притежава. Даре, ама това е кражба. Аз разбирам какво имаш предвид, ама мислиш ли, че ако бъде даден Левски, ако бъде даден на хората, на които ти искаш, нали, на феновете, мислиш ли, че бихте могли да сте конкурентно способни на, примерно, някой с наистина сериозно финансиране? Както е, примерно, един отбор от средата на България, дет само Орела, шофьора на автобуса и там и масажиста им ги гледат. Ами, ще ти кажа, колкото и да звучи странно и може би за някой безумно, да, мисля, че да. И то не е благодарение на мене или на феновете като цяло, а благодарение на хората, които са специалисти в областта, така наречения футболен бизнес, които могат да работят футбол и да изкарват пари от това. И за огромно мое щастие, тези хора, те го и доказаха, са част от тая идеология, те са учредители и са мишленици в това нещо. И ще назова имена, които в клуба Левски е забранено да се казват те имена, нали, там има, нали, има стигма. Това е Станимир Стоилов и Ивайло Ивков. Тези хора и екипа около тях, защото Мари има доста сериозен екип и там много нали, добре работи с Цанко Цветанов и сега и с Йончо Арсов. Така че Марин не го прави сам, но нали, той е лидер на това нещо от дълги години. Те успяха, заедно с привържениците, да постигнат резултатите, които към момента се радват всички левскари. Сега някой ще каже, как той Марин ни напусна 23-та година преди мача с Тирето, нали, както ние наричаме този отбор, който се насели в Борисовата градина и сега изгражда стадион. И това е една друга тема. Да, то... Аз чак не знам как успях да вляза в
тема, в която въобще не смисъл съм толкова бос за футбола специално. Една скобка, защото наш близък приятел много държи на един въпрос, вече налично ми ги пишат. Дали се загубила тая магия на футбола БГ сравнено с 2000-та и даже ако има спомени от тогава? Секунда само. Те чуха ли го въпроса или? Добре. Разбира се, че се е загубила. Спорта като цяло и футбол в частност е различен, комерциален. Ние си говорихме с тебе, вече не се състезават отбори или спортисти, а се състезават бюджети. Колкото ти е по-голям бюджета, толкова си по-добре. Колкото ти е малък. Дария, ето само секунда само. Върху казаното, което току-що каза. Да, е противоречие. Да, смяташ ли, и има ли примерно това, което ти го, нали, така го виждаш, има ли такава практика в света? Има ли такъв клуб, който да е... Да, разбира се. Не знам и затова питам. Има, разбира се. Не сме измислили нищо. Можеш ли да ми кажеш един-два големи клуб? Виж, нито аз със сигурност, нито нашата организация сме толкова велики, че ясно. Нито пък нашите учредители преди 100 и кусор години, защото, както казах, още 1911 година са се събрали, 14-та са го вписали в регистрите, били са непълнолетни. Мисълта е, че това е много дълъг период и процес и не сме го измислили ние тук на Балканите. Можеш ли ми кажеш един-два клуба? Веднага ще ти кажа, аз не знам. Ще ти кажа Реал Мадрид. Реал Мадрид е е собственост на феновете. Те там как ги наричат на испански... социума, който избира президента. Те даже скоро имаха избори. И преизбраха Реал Мадрид, така. Значи има, още един клуб ще ти кажа от Испания. Той има и други. Аз не съм толкова навътре в тая статистика, но следващия клуб е Барселона. Барселона няма собственик, така ли смисъл? Няма той също, някой, те също са собственост на своите привърженици. Под формата на някакъв модел на сдружаване. Сега, дали е модела, който ние в момента имаме възможност чисто юридически да изпълним, това е друга тема. Но тези два испански гранда, има го, разбрахте, примерите ги има. Които имат изключителни успехи на европейско ниво, нали? Мисля, че Реал Мадрид е недостижим в броя нямам представа, аз често и тук да играят, няма да ги гледам. Добре, това са колоси, многомилиардни бизнеси, които собствеността им е структурирана така, както ние настояваме да се върне в Левски. Ние няма да правим нещо ново. Ние просто искаме да върнем това, което Левски е бил. Това е да го върнем в формата, в който са ни завещали учредителите му. И сега ще кажа и други клубове. Байерн Мюнхен. Германия даже има закон. Там всички клубове, 51% са собственост на някакви форми на сдружаване на привърженици. А каква е идеята за цялото това нещо? Точно аз това бях почнал да говоря. Идеята, че това е клуб. Клуба няма собственик. Клуба е форма на сдружаване на хора, които да изповядват общи идеали, ценности и ако щеш най-битово да се забавляват по един и същи начин. Както има, примерно, клуб за пушене на пури, за там любители на уиски или всякакви клубове. Това е клуб. Клуба не може да бъде поне според моите разбирания и разбиранията на идеята за клуб, да бъде собственост на едно лице, което да решава самостоятелно съдбата на страста, на начина на живот на стотици, на хиляди, на милиони. Това не е справедливо. Левски не е създаден от някоя партия или от някоя бизнес група, за да доказва или да се забавлява или да печели пари. Левски е създаден от момчета, които са решили да практикуват нещо, да са заедно, да се забавляват, да се развиват в някаква ново начинание за онея времена. И не е бил собственост на някого. За да може сега някой, било то, почна Тодор Батков, мина през там Иво Тонев и Сие, Спас Русев, Васил Бошков, Наско Сираков сега пак някакъв
нов стар играч, защото той не е нов, той е от 2012 година е в тези неща. В ВТБ, банката, която спонсорираше Левски по това време и така нататък. Има си история. Човек, който се появява, който казва, че поема Левски. Човек, който го е нямало във всичките тези години на криза, за която ти говорих. На хубавото идва направо, да. Сега идва, сина му идва от Лондон, гледа матч, шампионска титла, дига и така нататък, велик левскар, шалчетата, шапките, всичко. Добре, къде беше господин Бостанджиев в продължение на 17 години, преди да спечелиме тази титла? Так никой не съм виждал някой да ври толкова много в някакъв... И да не забравя да довърша. Тази титла и тази цялата история, която сега празнуваме, като започнем от Купата на България през 22 година, е благодарение на труда и експертизата най-вече на няколко човека. Изброи ги. Станимир Стоилов, Ивайло Ивков, екипа на Мъри. Те създадоха това, те създадоха тези условия. Първо взеха купата, след което бяха отстранени, а този отбор, който сега се кичи с златните медали, да, всичките футболисти на Мъри ги разпродадоха, ама с тези пари клуба успя да се финансира, успя да изплати дългове, огромни дългове, натрупани във времето към Националната агенция на приходите, и успя в най-слабото първенство в историята на българския футбол, ето казвам го, колкото и страшно да звучи сега тук за някаква част от аудиторията, Левски успя да спечели най-слабото първенство в историята на футбола в България, организирания. Просто съперниците на Левски тотално неадекватни и тотално не можещи да противодействат. И въпреки това Левски не можа да победи нито веднъж бившия хегемон. В 6 мача нямаш нито една победа. Ето ти си спортист, борец. Представи си, че имаш 6 мача с твоя опонент и нито веднъж не успяваш да го победиш. Няма да е много сладка победата, да. В смисъл, купата не е много сладка в такъв случай. И така Левски стана шампион 17 години. Ма ще кажа нещо друго за твое успокоение. След 2009. След още 17 години никой няма да помни, че е било така. Така е, разбира се. Така че купата ще се седи. Аз затова казвам, тази титла, тя е за старите левскари и за младите, и за децата. Значи старите левскари, аз баща ми не съм го виждал толкова щастлив, даже не помня да съм го виждал толкова щастлив. Честно. Баща ми е на 78 години, аз съм на 50. Не помня да съм го виждал толкова щастлив. Браво, това е една хубава емоция. Така че тази купа е за старите левскари. Аз така го разглеждам. И за децата. Защото децата, те абитуренти. Цялото семейство ли бяха щастливи? Колкото баща ми не може да се каже, че съм бил щастлив. Защото аз помня, не че баща ми не ги помни, но Левски е бил много пъти шампион. Това е 27-та титла. И отново казвам, защо, например, бях изключително щастлив, като спечелихме купата 22 година, защото това беше нашата купа, моята купа. Аз участвах в това нещо. Ние бяхме заедно. Коя година извиня? 22. Аз, прощай, невежеството ми, наистина... Да, няма проблем. Затова ти казвам, че когато си част от един процес, от един продукт, накрая, ти си го имаш като свой и си щастлив от това много повече, отколкото като зрител, нали. Защото, как да ти кажа, Металика много яко забива, нали, страхотни парчета, те са вече на по 100 години, още им се радват хората, мои приятели, ходят на концерти и се кефат. Ама това са си техните парчета, тяхната си кариера. Ти ходиш, кефиш се, пиеш бир, яла бала и приключваш. Обаче, ако си част от екипа... Ако си чакал албума, аз разбирам, ако си бил истински фен на Металика и си чакал албума, търпение си нямал да го пуснат на касетка, на каквото и да е. Някой ти го докара от Германия, от това да го чуеш и наистина да настръхваш. Сега знам за какво говориш и аз се опитвам на хората да го обясня, защото аз до някъде те разбирам и от друга страна пък изобщо не те разбирам как може, аз не съм срещал такъв човек, чувствам се неудобно да ти кажа, че дядо ми е от ССК, между другото, в момента се чувствам неудобно. Сега, във вашия спорт, дядо ти, олимпийски шампион, първия за България, по това време ЦСКА развиваше тези спортове с изключително сериозно и
целенасочено и съответно затова имаше и резултатите, които в един момент... И Левски също ги е развил, в смисъл Александър Томов е от Левски, който също е от спорта на дядо ми. Но мисълта ми е, че тогава това мисля, че Боян Радев не съм сигурен, но мисля, че ще излъжа. Тук не знам за Боян Радев. Александър Томов със сигурност. Исках да кажа, че и в Левски е имало същата държавна политика, каквато и в ЦСКА. Това е било държавна политика. Те отбори не са били частни. Нали, не са били собственост на който и да било. Са държавни. Държавата инвестира, резултатите са на лице. Това е... Реално пак са имали фенове. В смисъл, пак може би идеята се е изгубила така, като кажеш, идеята чак се е изгубила, нали, когато е държавно. И не мога да се Виж сега, аз не претендирам, че това, в което аз вярвам и което аз се боря, е единственото. И няма нищо друго. Всеки има право да харесва или да е част от каквото пожелае. Всеки има право да е фен или привърженик или какъвто и да е на ЦСК, на друго ЦСК, защото сега в момента има две. На Лудогорец, ако иска. Алекс, имам ли нещо интересно? Като въпроси, виж някой въпрос, избери някой хубав въпрос. Който да е различен, да е малко да... Някой подбран въпрос. Неудобни въпроси не задавай. Да, никакви неудобни въпроси. Дай някой от... Да, ме пита за това, кой не е разочароващия спомен, откакто е фен, който откровенно да те е разочаровал, да не кажем дори отблъскал. Като фен, нали? Да. Спомен. Най-разочароващия, който ме е отблъснал, веднага ще кажа, че е пресконференцията на настоящия президент на Левски, на която той си позволи да ни сиктердоса, буквално, нали, това е, доколкото ми е известно на турски, сиктира някаква псовня, нали, да си го кажем в прав текст, да ни напсува на турски език в ефир. Това е най-отблъскващия ми момент. А най-разочароващия ми момент, няма да забравя, един матч за Купата на България, който играхме в Бургас. Коя година ме кажи горе-долу? Както ти казах, със статистиката не съм съвсем... 2015. Мисля, че в този период беше. Май месец беше. Не е по-рано. 30 май. Деня го помня, но годината... 2015. Чая да помисля, защото аз бях охрана на един от мачовете там в Бургас. Пак играха Левски, бяха с един плакат и си го прибраха. Беше 7-1 или 7-0 и си го прибраха. Бяха го изкарали. 7-0 не, 7-1 би трябвало да е. Нещо такова, си го прибраха. Нещо не мога да сетя точно какъв беше случай, ама кажи. Добре, най-разочароващо беше, защото това ние пак, нали, цялата организация покрай матча, нали, и там направихме страхотно събитие по плажа, купони, имаше, продавахме фен артикули, беше някакъв безкрайен празник на плажа цял ден, някакво грандиозно пътуване, мисля, че 15 000 души направихме инвазия в Бургас и паднахме. Паднахме на финала за купата по безумен начин. Кой играхте? И просто... От кого загубихте? От Черно море. Ама не е важно това. Нали, съперника не ни беше виновен по никакъв начин, поне според мене. В смисъл, какво значи, че ти е виновен съперника? Просто загубихме супер нелепо. И това, което ми е останало в съзнанието, аз излезах малко по-рано, примерно 2-3 минути, и гледах една огромна редица от хора, левскари, които излизат от стадиона, които изглеждаха като живи мъртви, нали? Просто все едно... Аз затова ти казвам, че тая енергия, която е и при победа, и при загуба такава тежка, е много силна, защото всеки губи, всеки има тежки моменти в живота си, или пък съответно има радостни, но когато са споделени с много голяма група хора и едното и другото,
Заряда и енергията е съвсем друга, да. Друга енергия придобива и аз гледах така бях се качил на някакъв бордюр там от високо, защото нали, те идваха отдолу от стадиона и гледах това нещо и просто си представих Самуил как е гледал ослепените си войници. Нали. Такава сравнение ми излезе в главата. Нали. Сега някой да не си помисли, че съм решил, че съм Самуил, ама... Те са били 15 хиляди. Да. Те са били 15 хиляди. Това ми излезе в главата, нали, този наш цар, какво нещо е видял и аз си представих нещо такова. Просто това ми беше най-разочароващия момент от Левски. Но не отблъскваш, нали? Не е нещо, което да, за отблъскването разбрах. За отблъскването е друго. За момент си помислих, че въпросният господин, ако изкара дори 3 минути в разговор с някой като тебе, той ще разбере нещо. Защото аз наистина те разбирам и ако въпросният господин, там президента, не знам кой е, но ако изкара... Наско Сираков е президент. Ако изкара 3 минути с някой така да гори, може би нали, да види как гориш в това нещо. Абе, ние много сме изкарвали с него. И минути, и дни, и месеци, но... Алекс, дай нещо. Подай нещо, Алекс. Би ли си представил първенство без ЦСКА и ще се загуби ли магията напълно, ако го няма? Това вечно дерби. Аз ли трябва да отговаря на това нещо? Ако искаш аз да отговоря, без да разбирам, със сигурност няма да, както той го каза, нали, ако се спазва кодекса на честа и нали, да е някакво, няма да е достойно така, защото няма да е готино. И, наславата ще е по-малка, най-вероятно. Ето и аз като модерна ще отговоря на въпроса, само да допълна тук като млад човек, какъвто вече не съм, но нали, веднага мога да проверя в интернет, 30 май 2015, нали, оцелил съм и годината и деня, но да, това беше най-тежкият ми момент, свързан с Левски. А иначе, дали си представям първенство без ЦСКА, не си го представям, то сега има 2 ЦСКА-та и вече е много наситено това присъствие. Но Левски е съществувал и се е развивал до 1948 година без ЦСКА. И затова някак си не възприемам на 100% тезата, че без ЦСКА Левски не може да го има и някакви такива. Левски до 1948 година си го е имало и всичко си е било наред, така да се каже. Така има едно изградено съперничество. Такова. Добре, значи дербито, нали, така наречените дербита, очевидно има нужда от тях. Да. Очевидно има нужда от съперничество. Така че към днешна дата нали, трудно е да си представя, нали, че няма да има такива отбори, с които Левски да се съревновава, защото то ще е безинтересно, нали, в общи линии, чисто от такава гледна точка. Но аз не съм съгласен и с те определения, нали, вечното дерби. Това е дерби от 1948 до 2016. Как да е вечно? Не е вечно. Левски е вечен. Но нищо друго не е вечно. Де така. След 5 години каква ситуация се виждаш? Аз ли? Да. След 5 години в какъв план? Фенска база най-вероятно от към... Да, защото в личен план кой го интересува? Да, личен план, нали? Смисълто това трябва да го запазиш за себе си, разбира се. Защото аз имам малко така в личен план едни промени, които съм щастлив от тях, нали? Не е нещо, което да... Да, така че от тая гледна точка, нали, със сигурност съм различен след 5 години в личен план, но той от левскарска гледна точка вероятно ще съм различен. Не знам, не искам да прогнозирам, защото отново ще кажа, аз този матч съм го гледал, даже съм го играл. В момента Левски стои на върха, очакват се евротурнири, търсят се билети, звънят ми, пишат ми хора. Аз от 23-та година не съм стъпвал на матч. От 8 април 23-та не съм стъпвал на нито един матч на Левски. С едно малко изключение. Когато бях на
гол линията пред вратата пред сектор Б. Ама докато бях на терена и след това си тръгнах. Не съм гледал матч на Левски на стадиона от 23-та. Та мисълта ми е, че продължават хора вече, които 3 години да ми търсят билети. Аз им обяснявам, даже ето сега ще го кажа тук пред зрителите, ако някой, защото има левскари 100%. Има. Да им кажа, не търсете билети от мене, за никакви мачове не мога да ви помогна. Аз съм последният човек, на който ръководството на Левски ще даде билети, които аз да ви подсигуря. Защото имало години, в които Националният клуб на привържениците активно се занимаваше с тази дейност, нали, разпределение на билети към фен-клубовете, по-изразените, по-активните, по-заслужилите в крайна сметка, защото затова е феномен и футбола, и Левски в частност. Както няма интерес и сме 300 души на стадиона, така изведнъж за 3 минути се разпродават 20 000 билета. Нали? И всеки иска, и всеки се чуди какво да направи, за да може да се докопа до билет. Да. Така че имаше времена, в които се опитвахме там по някакъв справедлив начин. Нали? Сега така е модерно да се търсят справедливи цени, справедливи неща. По справедлив начин да се разпределят билетите, защото, нали, ако имаш 3000 билета, а 30 000 искат да ги вземат, нали, трябва да има някакъв... Но и това е тема, по която съм работил и по която съм предлагал решения, готови, безплатни. Обаче накрая ни се търдосаха и сега вече отново казвам, Левски изглежда поне такава е тази мимолетната реалност. Нали? Затова говорихме, че съвременният човек не се интересува в дълбочина и в такъв дългосрочен план какво ще се случи. Не са визионери. Да, съвременният човек трябва да изконсумира сега в момента бургера, да се натъпче. Какво ще се случи след това не е важно. Така и с Левски в момента е шампион, в момента предстоят евротурнири и така нататък. Но аз съм го играл матча и знам, нали, как завършват тези матчове. И затова след 5 години силно се надявам да не ми се налага пак да правя кампания Левски е вечен или там вече не знам какъв ще е Левски. То вече не знам какви имена трябва да измисляме. Нали, защото аз сега почвам да мисля от сега, между другото. Сега ми дойде на главата. Това Левски е вечен го измислихме в една ситуация, в която уж всичко беше наред, уж имахме спонсор, пък се оказа, че пак ние трябва да събираме пари. Сега да видим с този новия собственик каква кампания и какво име ще мислиме, след като той реши да се занимава с нещо друго. А ти го каза вече. Да. Левския битка. Ами да, може би това ще е. Да. Или битката за Левски. Битката продължава, да. Или битката за Левски. Сега не искам да вкарвам в дълбочина тая тема, ама някакси когато един човек се заяви за... Нали, това да си собственик на Левски, не знам, за мен това е изключително отговорност и изключително... Едноличен имаш пред. Ами да, защото такъв е формата в момента. Да. И изведнъж идва един човек, нали, моето уважение към него. Той ми пише лично към мене, се обръща през официалния сайт на клуба. Нали, нещо, което аз по никакъв начин не мога да приемат за нормално. Нали, Левски институция пък се обръща към някакви хора. Нали, аз съм някакъв човек, който нещо там... Ти не си просто някакъв човек. Хубаво, ама не е това начина. Както и да е, този господин, който не пожела, нали, да се види с нас, да обменим някакви мисли и така, и позиции, реши да ни така да ни отпрати чрез декларация от сайта Левски БГ, официалния сайт на клуба. Обаче в същото време се оказа, че той не е собственик на клуба, само беше обявен, че ще бъде такъв. Оказа се, че Комисията за защита на конкуренцията трябва да се произнася там по едни процедури, наричат ги концентрации, на новоучредяващо се към онзи момент акционерно дружество, което вече успяха да учредят. Пък собственика на акционерното дружество са две други акционерни дружества. Едното е регистрирано в Обединените арабски емирства, ако не се лъжа,
другото е регистрирано в Великобритания. Като това арабското дружество притежава над 90% от собствеността на това българското дружество, великобританското притежава някакъв по-малък част от процент. И в управителния съвет на това дружество, което ще придобива Левски или вече може би го е придобило, ние не знаем, там в управителния съвет са една госпожа от Провадия, която е великобритански гражданин, ако не се лъжа, един господин от Бразилия, който е немски гражданин, и още един господин, който не помня вече откъде е. В смисъл, такива хора с неясни, как да го нарека, съдби, минало и настояще, застават в дружество, което ще придобие светинята, нали? Нашата религия. И поклонниците на тази религия, масово левскарите, бият чела в земята и казват: това е. Това трябва да бъде. Така ще бъде нашето бъдеще, така ще се спасим от нищетата и от как да кажа, и от кризата, в която сме. Защото българина очевидно не желае сам да вземе съдбата в свои ръце, сам да се бори за това, което смята, че трябва да бъде, и в това, което вярва. Той чака да дойде някой от Великобритания, от Обединените арабски емирства, или дядо Иван да дойде от Русия да ни освободи. Нали? Това си е народопсихология. И после, като не се случат нещата както те очакват, а се случат така, както се случват всеки път, леле Боже, сега какво ще правим? В коментарите много държа да подчертават това нещо. Явно е много важно. Кой е брат и кой е братовчет и така нататък. Да потвърждаваме. Да, веднага. Добре, представи цялото родословно дърво, за да им стане ясно на хората. Разбира се, че ще представя, даже ще дам някои уточнения така забавни. Брат ми е Любомир Костадинов, известен като Любо Младежа. Аз съм малкият младеж. Въпреки, че на възраст и на размери и килограми съм по-голям. Но няма проблем. Аз съм малкият младеж. И в момента големия младеж или самия младеж ме направлява чрез телепатия, чрез други други средства. И ми казва какво да прави, как да го казвам. Нали, това също трябва да е важно да се знае. А Любо или Любомир Симеонов, известен пак чрез медиите, нали, най-вече, като Любо Чука. Любо Гребеца го знам аз. Аз също го знам в неговите среди като Любо Гребеца, но медиите решиха, че е Чук. Нали? И така го възприема народонаселението, така го възприема. Той ми е първи братовчет. Той е също по-малък от мен на възраст. Родени сме в една и съща година, но просто аз съм ще 14 дни по-стар, преди него съм се родил. И вече на размери той ме превъзхожда, очевидно. На килограми не. Да. Така че това са ми роднините. Много си ги обичам. Много се обичаме помежду си. Това е любов. Ама пак не е. По едно стечение на обстоятелствата и тримата сте левскари, така? Виж колко странно. Не е толкова странно. Повечето хора в България са си левскари. Нищо странно няма, въпреки че Любо Гребеца беше гребец ЦСКА дълги години. То даже аз съм тренирал там. И той сигурно имал Анцо за ЦСКА. Представяш да ходи на мачове на Левски, ходи с ЦСКА Анцон Галдо. Да. Чакай да призная аз нещо. Аз съм тренирал в ЦСКА няколко, един ден или 2 дена, или един месец, не помня вече. Аз съм тренирал гребане. Мисълта ми, ако е имал мач след тренировка, той най-вероятно слага Анцуга на ЦСКА, отгоре дайте и на Левски. Хоп. Да. Така че това са ми роднините. Това е родословното дърво, да са доволни вече хората. Да. Представихме го, Митко. Тук много естествено можем да минем към темата за Валтата, защото там са много интересни неща. Да, даже аз чуя как да го прелием това нещо. Не знае, според мен. Кажи как да го прелием. Давай да го преливаме. Преляхме го. Преляхме го.
Да, какво правим за младите? Ето смисъл... Игрището за мен е приоритет номер 1 да спомена. Добре, Защото мен ме впечатлява много. аз ще разкажа разкажи нещата, нещо повече за... те са повече от игрището. То игрището е нещо като, как да кажа аз, десерта така, както казва Мари, когато спечелихме купата, нали. Игрището е нещо, което е по-впечатляващо, нали, вижда се, може да се мащабно е. И разбира се, дава перспектива, нали, защото като имаш база, ти вече можеш да градиш над това. Надявам се, че и в Левски някой ден ще се разбере, нали, тая елементарно правило, че без база, без стадион, без игрища няма как да работиш футбол, нали, смисъл. Дет се казва, не можеш да продаваш банички, ако нямаш баничарница, нали. Някъде трябва нещо за те да се случват, но нали, ние малко бавно загряваме в Левски. Но брат ми, той се оттегли от активна така дейност агиткаджийска. Както е известно, дълги години беше лидер на София Запад. И оттам съответно на агитката на Левски. Нали, така. Това са неща, които са в общественото пространство. Не е тайна, ясни са. Но с течение на времето и на годините са, и той вече близо 50 годишен, още не ги е навършил, но нали, живот и здраве скоро ще навърши. Така че нали, половин век не е малко, нали, за един човешки живот. И той реши така да обърне внимание на неща, които са извън така, как да кажа и аз, те злободневни теми и битки и боричкания и въобще всичко това, което се изсипва върху нас във всичките тези години в лескарството, и се захвана с нещо, което надявам се, че в бъдеще ще има още по-добри резултати и по-видими и по-стабилни, устойчиви. Но той не го започна от вчера. Сега той е в основата на множество инициативи и реални случващи се неща. Проекти. Да, нали, сега ги наричаме проекти. Ето, ще дам пример. Сега ще ги нахвърля, няма да ги разказвам хронологично. Ние ги имаме, нали ще ги пуснем? Това, вие ще покажете валтата. Аз говоря за голямата шапка. Аз говоря за една дейност, която е много по-мащабна. Да, пуснете каквото трябва, но аз ви казвам за това, за неща, които са с много, нали, във времето назад. Значи, брат ми е в основата и в двигател и човек, който обезпечава материално и въобще логистично и по всякакъв начин един отбор, наречен Левски, София Запад. Но това е отбор по футзал. И това е отбор, който не само съществува и не само се финансира без хазартни компании. Нали, това е пример, че има спорт, такъв спорт, който е нали, не е индивидуален, колективен спорт, нали, в който множество хора участват и там, нали, разходите са съответно големи. Може да се издържа, може да съществува, може да се развива без хазарт, без хазартни спонсори, и не само това, може да печели титли. Миналата година отбора по футзал на Левски спечели титлата, републиканския шампионат, и участва в шампионска лига, УЕФА шампионска лига за футзал. Тази година не успя да се пребори и отпадна на финала, има второ място. Миналата година спечели срещу същия този съперник, който тази година загуби. Но отбора се развива и това вече второ десетилетие. Нали? Един отбор, който изключително много благодарение на брат ми, не само съществува някъде записан на хартия, защото в БФС има много такива отбори. Да. Този отбор функционира. Има отбор, който също благодарение на дейността на брат ми в годините, също е спечелил, там вече ти си по-наясно с тези неща, отбора по бойни спортове. Даже след дълги битки Константин Николов, който е лидера, нали, спортния лидер на
на отбора, въобще сърцето на този отбор, регистрира Федерация по бразилско жилжицо тази година. Коцето, да. То не е ли от Джеф Тим Коцето? Да. Той ми е приятел. Кокиче го наричаме ние, Той ми е приятел. но да, и той, там са му безкрайни успехите и това и първи места, втори, трет, нали, бронзови и така нататък. Аз не мога да ги изброя. Коцето е много готин. Да, така е. Значи това нещо го прави съвместно с брат ми дълги години. Боксов клуб, бойни спортове, жилжицо, футзала. И сега вече преминаваме към мястото, на което той се позиционира в последните 10 години. Това е едно... То не е... В смисъл, това е един язовир до едно Петричко село Самуилово. Язовира е Валтата. Сега някой ако пита откъде е това име, така си е наследено. Такава е местността там. И на Между този другото, язовир... като каза Самуилово, Серафим Барзаков мисля, че е оттам. Да. Той е Левскар. Виж колко странно. Да. Те имат борческа традиция, имат в Киро Терзиев в села, и Серафим Барзаков. и в Самуил, и в съседни села там. Там е такъв регион. Някъде там беше. Да. Аз затова казвам, че съм ходил и знам за народните борби, които са преди спортовете. Те там всяка година си имат. Да, знам толкова. Да. Та мисълта ми е, че това място, нали, беше едно запустяло място, една джунгла, смисъл обрасло, дървета, змии, всякакви там хапещи животни и така нататък. И той повече от 10 години вече се бори с това нещо, да го облагородява, да създава условия. И така, може и да е трудно, може да е бавно, обаче се получава и сега като капак на това нещо реши, че ще развива футбол. Той точно вече като съвсем така реши да се оттегли, нали, от активното левскарство, нали, той няма как да се оттегли напълно, нали, това си му е в главата, но, нали, реши да се отдаде на нещо, което може би със сигурност е по-ценно. Захване се с детска футболна академия или школа. Там един треньор, който беше треньор в Петрич, брат ми го ангажира, привлече го и започнаха да събират деца от селата там, от района, от Подгорието и започнаха да участват в всички първенства там за деца на БФС, ходят и даже в Гърция ходят в доста турнири, участват. Сега наскоро видях едно момиче от отбора, тя вече е на 15 години, но тя стартира в този отбор, момиче, играеше с момчетата, сега е извикана в националния отбор У15, която е продукт буквално на тази на академията Левски Валтата, нали, както се казва. Така че това, както казах, е по-добрия вариант, нали, да градиш, да създаваш, да работиш с децата, за да работиш за бъдещето. Обаче, покрай децата се сформира и мъжки отбор. Мъжки отбор, който за една година успя да спечели окръжна група. Стана шампион в групата си. И играха баражи за влизане в трета лига. Загубиха ги, но борбата продължава. Браво! Да. Така че, нали, това да се спори и да се троли и да се пишат простоти в социалните мрежи, доста много хора очевидно им е приоритет, но на брат ми не. Просто той се занимава с неща, които макар и бавно, трудно, но постепенно дават резултати. Това е бъдещето. То накрая пак стигаме, че бъдещето е в младите и трябва да има тая приемственост, ако брат ти успее да ги, нали, тая приемственост да им даде и да ги научи на някакви ценности, въпреки че са, нали, каквито и спортови да тренират, децата трябва да имат някакви ценности и трябва да бъдат взети от някой, който има такива. Точно това е, че той се фокусира на там, защото да вижда, нали, очевидно има интерес на кой съм брат, на кой съм сват, но последното нещо, което може да ми се случи на мене в живота е да се срамувам или да се крия, че съм брат на Любо младежа и че съм малък младеж. Мисля, за мен това е...
По-скоро е гордост и как да кажа, отговорност също така, но не и нещо друго. Нали. Аз продължавам да се занимавам с Левски и левскарството, което е много неблагодарна работа. Резултатите са трудно забележими и със сигурност това, което прави брат ми, е по-добрия вариант. Но, дето се казва, всеки си носи глава на раменете и си носи последиците за това. А моята глава явно има още да пати, защото битката за Левски, истината и свободата е неравна. Много малко хора въобще разбират за какво става дума. А пък враговете ни, опонентите са доста добре така обезпечени. Финансово са доста добре. Да. Алекс, има ли нещо интересно от това? Не, аз пък искам още една последна тема да отворим. Кажи, давай. И тя е свързана с АТВ-та ти едно странично занимание на Митак, което аз знам отдавна. Да. Ами ти си част, да, ти самия си част от хората, или вие сте двама души всъщност, които ми помогнахте да започна да се изявявам вече и в YouTube пространството в тая светлина, и трябва да ти кажа, че това е много интересно и е много различно от Левски и левскарство. Защото до сега, нали, така се впечатляваше от начина, по който говоря или се паля, обаче аз имам и други занимания, защото това също е важно за младите. Трябва да имаш страсти, трябва да имаш хобита, трябва да имаш неща, които да те карат да се чувстваш удовлетворен, да ти дават стимул да правиш нещо повече от това, което си направил днес, да го направиш утре. И аз не съм само фокусиран единствено и само в Левски и левскарството, имам си и други хобита, но така най-сериозното от тях, нали, сега няма да изброявам всички, но това е офроуда или най-вече разходките в гората, в планината, с високопроходима техника, така ще го нарека, или така наречените АТВ-та, нали? Аз имам и... УТВ или АТВ? Кое е имам и двете. И двете ги практикувам. На кое даваш така малко повече? Ами това е трудно, различни периоди, трудно е да дам... Кое е по-безопасно? Имам чуш, че УТВ-то е малко една идея по-безопасно. 100% УТВ-то е по-безопасно. Казвам го, защото имам приятел, който почина с АТВ, затисна го и му щупи гръбнака. Абсолютно, в Нова Зеландия, новозеландец. Абсолютно. Случват се тези неща, зачукна на дърво, нямам такива. Да, лесно, докато УТВ-то ми струва някакси той има рол кейдж, дори да се обърне, вероятността, нали, да те смачка е много по-малка, въпреки че, нали, то нямаш... И това са екстремни по това, което съм виждал, нали, аз също съм карал, но хората надценяват възможности, когато почват да го карат, и там стават много съкътват, когато надцениш възможности. Докато УТВ-то, нали, по това са мои наблюдения, разбира се. Аз не съм карал УТВ, но по това, което виждам, дори леко да надцениш възможности, казвам, нали, една идея по-обезопасена от АТВ-то. Така е, но в никакъв случай никой не си мисли, че е безопасно. Не, нали? Далеч съм от това. Това са екстремни спортове. Аз съм скиор от дете, от 5-6 годишен започнах да карам ски. И вече на 35-та си годишнина, буквално ден преди да навърша 35, с други думи, около 30 години бях в планината с ските. И направих една тежка контузия и прекратих ските. От тогава не съм се качвал на ски. И трябваше с нещо да заместа това. Как една тежка контузия на ски ще тиш на АТВ? Какво очакваш да стане? Сега ти си спортист. Там е още малко по-опасно. Не знам дали... Не, ските са много опасен спорт, особено ако караш екстремно. Аз карам. Екстремно не, ама карам. Аз карах доста екстремно и е много опасно. Но знаеш, че при контузиите, освен физически, много важно психически да. Това е по-важно. Да. Аз не можах да се възстановя психически. В смисъл, от мен ме е страх да карам ски. Какво имам предвид? Връзки ли скъса? Ми скъсах предни кръстни, задни кръстни, странична и два менискуса. Мен само менискус. Ама най-веднъж всичко скъса. Да, това е. Даже ми е странно, кой ти е направил задните, защото ако е. Задни не правих. Да. Задни не правих. Да. И странична не правих. Само предни и менискусите. Задната можеш сега вече си направиш, но на време трябва. Знам, че понеже имам скъсано и го знам от доктор това, че задните не ги правят. Не можах да се възстановя и жена ми, понеже ме вижда, че съм
Нали, това ми беше Не част са седи на едно място. Да, това ми е част от живота, да съм в планината, да съм сред природа, след такова малко клиширано звучи, ама наистина имам нужда. Аз ако не излизам в планината и не мога нищо да правя. Мисля, нищо не ми е интересно, нямам енергия. Имаш ли любима планина? Имам любима планина, да съм в планината. В смисъл, всяка планина ми е любима, аз карам навсякъде, сега, даже днеска ме пита един човек, защото ходих да си прибирам УТВ-то, го бях оставил на едно място и той вика, ма къде карате? Викам, навсякъде по планините. Витоша, викам, не. И това искам да кажа, нали, в TikTok сме тук, сигурно има млади хора. Не карайте в националните и природните паркове. И това е пълна простотия. Значи, само самото бръмчене... Няма да те разберат. Знам какво казваш. Всеки един човек, който изкарва време в планината, обиква по един по-различен начин. Хората, на които го казваш, според мен няма да те разберат. Защото са по-младежи са тези в TikTok. Направо знам какво каза, но те няма да те разберат. Не ходете там, където има туристи, където хората са пешеходци, което се разхвърля, колездачи, етикет. Самото бръчене ги притеснява. Дори нищо да не им направиш. Като минеш покрай тях, като дигнеш камъни и прах и такова, това е безумие. И това не трябва да се прави. Дет се казва, дори да не обичаш планината, дори правиш ли го, ще ни забранят. В Европа е забранено. В Европа не мога да кажеш. Нито в Испания, нито в Германия, в Холандия. Забранено е. България все още е разрешено. Ма като се правят простоти, нали, като се ходи там, където не трябва да ходиш, в един момент заради някакви идиоти ще забранят на всеки един да практикува нещо, което е готино. Аз на Витоша не карам. Въпреки, че има такива трасета, дето са позволени и може, не карам на Витош. Карам в Люлин планина. Тя почти не е така популярна за туризъм, въпреки че там има един връх Дупевица, нали, най-високия, ходят някакви хора и там не ходят. Има достатъчно много трасета, Верила, отдолу Рила, ниските части, нали, които не са забранени. Родопите има много места, където може да се кара и карам. В Странджа хода. Странджа е безлюдна планина. Там може да си караш където си искаш. Територия. Да, знаеш. Мисъл, не е покрай плажа и по това да влизаш навътре в Странджа. Там такива проблеми има с наводненията, отнесе такива трасета, които бяха любими и такова, нали, природа. Това е положението. Чакай, ти значи си карал някъде около Лозенец. Лозенец, Факия, Велека. Не Факия, чакай, извиняй. Лозенец, Фазаново и... Да. Защото там наводнението отнеси едно много готино трасе. Покрай село Кости, покрай... Това е, точно така. То черния път Заберново. Към Граматиково също. Там има един резерват Тисовица. Знаме Тисовица. Всичко отнесе водата. Знаме Тисовица, точно за това ти говоря. Даже там говоря, това е... То си има път, ние си караме по пътя, с мостове и с такова, нали, не влизаме в някакви защитени територии. Обаче водата... Не, то са води защитена, между другото, Странджа цялата попада в Натура 2000. Да, но има пътища, изградени пътища. Да, такива дърварски. Стари пътища, ама има мостове, камени. Имаше навеси, такива ловджийски навеси преди 4 или 5 години голямото наводнение отнесе абсолютно всичко. Да. Миналата година бях на палатка там, точно горе-долу район, за който говориш. Други планини, Стара планина също става, няма никакъв проблем. Не навсякъде са, Централен Балкан, обаче има, примерно около връх Мургаш няма проблем, си пътища, има всичко. И в Гърция съм ходил, веднъж извън България съм излизал. Та мисълта ми е, че нямам... Осогово. Там е супер красиво. Добре, правил ли си Ком-Емине? Не, точно това говоря. Не правя Ком-Емине и не съм... Въпреки, че това е мечта, нали? Всеки иска да направи Ком-Емине, но не съм се фокусирал, не съм се насочил на там, защото пак е много туристическо. Пак е много популярно. Хората всички искат да ходят там и ти като отидеш в тези машини и избръмчиш там и направиш. Например, късна есен. Така че, живот и здраве, вероятно ще го направя в някакъв момент и то са обходни маршрути, разбира се. Той има доста бариери и то там вече не може да ходиш където си искаш. Казаха ми, исках да го правя с колело, ми казаха точно така. Има бариери. Така че, за мен, нали, аз доста така вече години, повече от 10 години се занимавам, имам много километри. Аз сигурно имам над 50 000 километра офроуд. Много имам, много разходки.
И затова, нали, тръгнах да казвам, че Алекс ми помогна с YouTube канала, който развивам и поддържам. По-скоро поддържам, то развиваме силно казано, нищо ново не правя. Макар че сега си купих дрон вчера и ще почна да снимам и с дрон. И съответно Тодор Ненов Камората, нали, той така ми даде увереност да почна да влогвам, нали. Защото има много канали, дето само бръмчат, нали, и нищо не се говори, нищо не се случва. Докато аз разказвам там какви ли не неща по време на карането, къде отиваш, какво правиш, как го правиш. Там Има много крепости, има изобщо и Родопити, и страниците. Чакай да продължа с планините. Беласица. Беласица около Валтата е страшно красиво. Там, като се качиш на билото, то си има път. Той е бил на гранична полиция. Той сега си е там. Те си се качват, гранична полиция ни засичат горе. И е много красиво. Виждаш България, виждаш Гърция и така наречената Северна Македония. Нали? Тя ти е три граници. Много е красиво, високо. И другата планина, която, защото Валтата е между двете планини, то самото местност е много живописна. Другата е Огражден планина или Огражден. Не знам точно там местните как я наричат, ама тя е доста голяма планина и доста различна от Беласица. Беласица е алпийски тип, висока, камениста, докато Огражден е по-мека, по-като в Родопите, нали? Пясъчници има. Те са вече към Мелник, там Южен Пирин. И там също, наскоро бях там. Там е много красиво и е много, много забележителности има. Там има едно етно селище, което е много впечатляващо. Един човек, местен жител, потомък, нали, на местни, защото той умрял селото, като много села в България. Той го е съживил и го е превърнал в такъв атракцион, нали, с едни каменни тераси, адски много цветя, всичко е в цветя. Къде е това? Къде каза, че? Това е в Огражден планина и казва се село Долене. Те го рекламират така сравнително интензивно и даже билбордове има в Фейсбук, рекламират, наричат го най-красивото село на света. И то наистина е много село красиво. Долене. И село Долене, да. Има гидове, нали, сигурно на 4-5 места има екскурзоводи, които те посрещат и ти разказват най-различни истории. Има църква, която е висока и е необичайно висока за църквите от онова време, защото по време на Османската империя или на турското робство, което не трябва да се нарича робство. Защо? Добре, сега няма да влизаме в тази тема. Не беше, да шегувам се. Знам. Искаш да си политкоректен, ама аз само да вметна една бързо за хората, живяли по това време, си е било робство. По-скоро за революционерите. За тях, дори и за писателите. И за писателите. За писателите нали, те така го наричат. Ясно, кой да вярвам. Да, така е. Така че но в този период църквите трябва да са ниски, вкопани в земята, по-ниски от минарието. Освен, то даже правилото е още по-робско, а именно, че трябва църквата, нали, купола на църквата и кръста трябва да е по-ниско от турчин на кон. Като застане търчин на кон, нали, ти не можеш да си над турчина с твоя кръст. Нали. Да. Така че това съжителство, нали, не е особено така, как да кажа, благоприятно за нас. Не е било. И равнопоставено. Защото ние сме съжителствали, но нашия храм трябва да е по-нисък от турчин на кон. Сега това не съм сигурен. Османец. Турци не е имало тогава, те са били османци, турците като нация се появяват след 22 година, нали, и Кемал Ататюрк. Да, така че ние ги наричаме Турция, ама както и да е. Църквата е по-висока, това исках да кажа. И е интересно, че вътре има елементи от трите религии големи. Тя е християнска православна църква. Обаче има елементи на цветя, на разни символи, които се правят в джамиите. Има мюсюлмански елементи вътре. Така. И има един съндък, на който има еврейска звезда.
Нали, голям съндък с голям еврейски. В смисъл, това е, ето, примерно... Най-вероятно много хора са живели там. Там е бил с различна някакъв религия, да. кръстопът и много търговци и пътници са минавали, нали, отдолу, от Солун към За всички има. и за всички има. Ето, нали, пример за толерантност и съжителство още преди 200 години, примерно. И тя е възстановена. Църквата има и други атракциони. Това е едно място, което ние тръгваме от Валтата, посещаваме го. След това има един манастир, също доста интересен, Чуриловския манастир, който пък има килийно училище от преди не знам колко години, което е запазено с класна стая, с такива места за настаняване, които си функционират. В смисъл, има легла, има си кухня там. Може да си го останеш да спиш там. Ами да, има си легла, завивки и такива неща. Това е Чуриловския манастир и съответно може да се продължи в една посока да се стига до Самуиловата крепост, нали? Пак забележителност. Пак ако продължиш в друга посока, може да отидеш до Рупите, например. Така че има или Роженския манастир. Има места, които са интересни и аз сега напоследък ги обикалям там. И преди години съм го правил, но сега по-целенасочено вече искам да правя такива маршрути и в някакъв момент да предлагаме на гостите там на Валтата такива разходки офроудни. Това е много важно. Да разглеждат, обаче да ходиш с колата. Той с колата пак е черен път и не е окей, нали, да си чупиш колата и да дишаш прахоляк. Така че искаме да правим такива турове. Ще видим кога ще успея да го направи това. Така с АТВ-тата много обикалям, много се забавлявам, много различни хора срещам. Между другото, в тези ми изяви публични в YouTube все пак, доста хора ме познават като ютубър с АТВ-та, нали? Да, и там нямам такива левскарски изяви. Мисля, там не определям кой е от Левски, кой е от ЦСК и кой е... Чак ми е чудно. Не, нямам. Даже имам едно момче, което, понеже станахме приятели във Фейсбук, той си ходи в агитката на ЦСК, сина му... Или ако не е в агитката, поне ходи на мачове редовно, сина му е с... Нали, има син, да кажем, на 7-8 години си го води на мачове, активен е. И се запалил, гледайки моя YouTube канал по това нещо. И там през някакви дилеми мина, там говорихме, писахме и си купи ОТВ. И миналата година направихме една разходка с него там за първи път да се запознаем. Не сме карали повече, но е такъв човек и той от ЦСК. Вика, съм от ЦСК. Викам, какво това? Нали? Ние тук в планината сме, нали, се занимаваме с други неща. Нали? Остави от кой отбор си. Сега едно момче, той живее в Австрия. Той е от Левски, защото той е от школата на Левски. Той работи футболен треньор в Австрия, в един град Долинц, Велс. И той също се запали и си купи АТВ в Австрия, докара го тук. Трябваше да караме заедно преди 2-3 седмици. Аз не успях да му обърна внимание. Сега в неделя обаче ходихме, направихме първа. Миналата неделя направихме първата разходка с него. И така, в смисъл, аз се запознавам с... всъщност той ме заведе в една група пернишка с перничани. Те бяха 7-8 човека, даже повече бяха. 8 мъже и 2 жени. И аз се запознавам с всеки един от тях. И те казват, ние тебе те знаем. В смисъл, гледат канала, АТВ-тата. И чак накрая един казва и само Левски. Викам, добре, и само Левски. Така, може. Обаче те са тевисти и ме познават от канала. Така че имам го и това хоби и то си ми е много на сърце и то не ми дава проблеми. Да, имал съм контузии, имал съм някакви щети, правил съм тъпоти и аз. Инциденти, да, имал съм. Падал съм там в едни дерета, обръщал съм се, тук рамото си извадих десното, после лявото. Някакви такива неща съм правил, ама мисълта ми е, че то не ми дава мъки и неволи. Там няма агресия, няма омраза, няма такива негативни разправи емоции. И там просто се забавляваме и е много готино, е много чисто. Така че дет се казва, трябва да имаш различни полета за изява, за да можеш да балансираш до някъде.
Защото ти в началото на разговора казваш, ти си изгубил баланса. Да, от гледна точка на левскарството съм го изгубил, но пък си имам и такъв отдушник с... Сега ще разкажа още една бърза историка. Бяхме по времето на обиколките, които аз съм правил не много, но няколко пъти съм обикалял България, фен-клубовете. Трябва да ти кажа, че наистина има левскари навсякъде, наистина има и организации. Аз през 2017 година за 2 месеца обиколих 40 града с левскари и се срещнах с тях. Тогава работех по един проект с Viva.com съвместен и трябваше да правиме срещи с левскарите по места и с магазините на Viva.com и затова ти казвам, 40 бяха. Точно. И ги обиколих, а след това, преди да учредиме Сдружение Левски на левскарите, обикаляхме с Мари Стоилов, с Ивайло Ивков, с Наско Сираков, с Даниел Боримиров. От тогава обиколихме около 10-12 града и в една от тези срещи, няма да забравя, в Варна беше, то пак, нали, те е свързано с мачовете. Имахме мач във Варна и направихме среща. В хотела, в който бяха отседнали футболистите. И сме се наредили там на масата, нали, на това и публика. И Мари винаги говореше първи, защото той казва нещата, които има да каже, отива да се занимава с отбора, нали, защото има тренировка преди матч и така нататък. И след това, нали, говоря аз, Иво Ивков, който беше изпълнителен директор тогава. Борето не говореше много, той чакаше да минат така речите и накрая да потвърди там нещо да каже, между другото. И Наско Сираков взимаше думата, когато, нали, защото не на всяко място идваше. Както и да е. Но мисълта е, че аз съм взел думата там, нещо съм обяснявал и вече тръгваме на шествие към стадиона. Нали, с всички там, които са били, примерно 300-400 човека, се събираха такива групи за шествие. Да. И тръгваме и ходя и едно детенце, аз даже го имам, чул съм го в YouTube канала, нали, за ТВ-тата. Едно малко момченце така ме гледа и казва, ти имаш АТВ канал. И аз такъв го гледам и казвам, да, имам, ти откъде знаеш? То левскарче, нали, той си от това. От шествието там. И викам, ти откъде знаеш? Аз до тогава не съм снимал без каска. Винаги съм с каска и не акцентирам върху себе си. В смисъл, не се снимам в себе си. И няма как да знаеш как изглеждам. Обаче той вика, по гласа те познах. Малкия вика, по гласа те познах. Викам, чакай бе, как, откъде знаеш, че имам? Ми вика, от YouTube канала. Викам, аз съм с каска там. И аз те познах по гласа. Значи много те е гледал, за да ти запомни гласа. За да му направи впечатление. Да направи впечатление. Така че децата... Има всякакви деца, нали? Има и такива деца интересуват от моето творчество. Извън Левски. Алекс, има ли нещо? Последно горе-долу. Вече 11 часа? Да, 11 часа. Имаме ли нещо? Не. Добре. Митко, помолих преди това една монета да ти продам едно нещо, докато си тук. Аха. Да ти продам едно нещо, което смисъл направени са по моя поръчка. Това са едни ножови. Как се работи с това нещо? Алекс, подеш ли една турбичка, ако обичаш? Да. Като караш АТВ, си го носи в тебе, защото може да ти потрябва някои драки. Абе, и мечки. Покажи, ако искаш на камерата. И мечки излизат. Покажи на тая. Чакай сега. Камера. Ето камерата. И... Вино пиеш ли? Хладно оръжие. Само че сме в TikTok. Да, вино пиеш ли? В TikTok забранено ли е виното? Въобще не ти пука къде сме. Всичко пия. И червено вино, това е от моето вино в... Старецът и планината, да, ето вижте. От TikTok-а, надявам се да ти хареса. Отлежало мерло. Това са моите подаръци за тебе. Да, пие вино, много ти благодаря. И той е с логото на подкаста. Да, на подкаста. Добре. С логото на подкаста и... Зимата ще го изпия. Надявам се да ти хареса. Сега ще го оставим да отлежи. То бутилки в принцип не отлежават много, но да, отлежало вече. Достатъчно отлежало. Но да, за жегите не е особено подходящо, поне за мен, но зимата
В планината, като си на хладничко, можеш Да. когато прецениш. Да. Наистина много се радвам, че се запознахме. Благодаря Так. ти. Аз също беше ми приятно и интересно. И се надявам да имаш успех с новото начинание в новата платформа, защото доколкото ми е известно Да. в TikTok там нещата са... TikTok са добре нещата. Са овладени. Под контрол са. Да, под TikTok са контрол. под контрол. Сега превземаме новата платформа наистина. Ще дам всичко от себе си. Надявам се да се получи. Радвам се, между другото, че ти ми беше първия гост. Или то аз ти бях гост. Не съм много сигурен точно как. Ето да видят хората, да видят, че нали, между другото във всяка фракция, дори ето си имат нали, тяхните си кахъри, тяхните си дертови проблеми, радости, неволи и така, да видят хората, че не е толкова страшно да си София Запад. И че не сме само лепилари. И не са само лепилари, да. Аз даже знам какво е това с лепиларите, не го знам. Така ми пишат по всеки Това въпрос. вероятно е някаква предпратка, че сме някакви отрепки, Не го знам безработни, безпарични и, Как ги спариш, нали? и клошари, които дишат лепило. Може би това е, не знам. Не го знам, аз не съм чак толкова Аз навътре не си го в... обяснявам това нещо. Аз мога да кажа, че не употребявам никакви наркотици, пия вино, не особено голям фен съм на виното, пия бира. Бира пия доста така и сериозно се отдавам на този порок. Така че цигари не пуша, лепило не съм използвал дори за технически цели от доста време, камо ли да го консумирам по някакъв начин. Иначе от гледна точка на това с какво се занимавам и нали, какво мога да кажа в отговор на това, че не съм лепилар или клошар, IT инженер съм, завършил съм технически университет в вече далечната 2002 година. Отделно в момента се занимавам с строителство и от далечната 2007 година съм служител на Българската академия на науките. Служител, не учен, системен администратор съм в БАН. Така че... Дай Боже, такива лепилари много начин. Да, така В че кавички определението лепилар не знам по какъв начин ми отива, но след като така са решили. Ма ти това, що не го каза в началото, човек? Що ми го остави за накрая това? Така дойде... Що не го каза в началото? В смисъл, може да имаме някакви технически въпроси към ти. Следващия път. Ще ме поканиш след 100 предавания. Това беше след 5 години. Да, след 5 години ще ме поканиш, ще отговоря на този въпрос вече коректно, защото не можах да отговоря нещо, се увъртях с 5 години. Не, това по принцип са въпроси капани, както и да. Да. Това са въпроси капани. Миху, Айде. да го закриваме. Това стил другите подкастови, няма какво такива обращения няма да правя. Сърдечни поздрави на всички. Поздрави на всички, да сте живи и здрави.